Вдишайте, извийте ръцете назад, гърба назад. Издишайте, детска полза. Вдишайте, куче нагоре. Издишайте, куче надолу. Вдишайте, ляв крак напред към Джанеасана. Издишайте, отпуснете ръцете и напред, десен до ляв. Хванете, преплетете пръсти. Отпуснете ръце на коленете, вдишайте, издължете гърба. Извийте назад. Издишайте ръце пред гърдите. Вдишайте ръце назад. Издишайте, наведете се с преплетени пръсти напред. Ляв крак назад. Вдишайте, Анджанеасана. Издишайте, куче надолу. Пренесете при вдишване куче нагоре. Издишайте, детска поза. Вдишайте назад. Издишайте ръце пред гърдите. Три бавни и дълбоки вдишвания и издишвания ще го направим за последно и минаваме към кратка ин йога. Вдишваме назад. Издишваме детска поза. Вдишваме куче нагоре, сега го правя по-бързо. Издишваме куче надолу. Ляв крак напред. Анджанеасана, вдишваме. Издишваме десен до ляв крак, преплитаме пръсти. Навеждаме се напред. Вдишваме. Извиваме назад. Издишваме ръце напред. Вдишваме и извиваме отново назад. Издишваме, преплитаме пръсти, навеждаме се напред. Ляв крак назад. Вдишваме, десен остава напред. Анджанеасана. Куче надолу, издишваме. Пренасяме в дъска и в куче нагоре, при вдишване. Издишайте, детска поза. Вдишайте, извийте назад. И издишайте ръце пред гърдите.